Приятели, живеем в свят, в който има такова изобилие на данни, че извличането на смисъл от тях и още повече на мъдрост е истинско предизвикателство. Как всичко, което знаем за света или за самите себе си, може да бъде превърнато в полезна информация, на базата на която да вземаме правилни решения и да планираме по-добре. На помощ идват семантичните технологии. За това как те променят и оптимизират цели индустрии и за тяхната роля в организирането и използването на човешкото познание, разговаряме с Веска Давидова, която не обича думата директор и титлите като цяло, но за целите на това видео ще кажем само, че е двигателят на стратегията за управление на работата на OntoText, както и жена с добре аргументирано разбиране за технологичната среда на компанията. Гледайте! Разбира се, знанието е базирано на данни. И тук ще припомня поредната мъдрост, която през годините ми е направила впечатление за онзи гуру, който го попитал бизнесмена: гуру, кажи ми, кое е най-хубавото нещо за моя бизнес? Кое би било най-доброто? И той казал: информацията. Добре, а кое е най-страшното? От кое да се пазя? И той казал: от данните. И има мисъл в това, защото много данни, без те да са превърнати в информация, без те да са превърнати още по-нататък в мъдрост, да. Те са неизползваемите. Та ние правим това тук, благодарение на едни умни и много любопитни момчета преди 20-ти години. Те са решили да приложат едни техники с цялата страст върху това, как знанието може да се опише през формална логика, през едни други структури, различни от досега познатите релационни бази данни, които са базирани на таблици, полета. Mm-hmm. Всички сте чували един Excel. Да. Той не е точно релационна база, но е някакъв прототип такъв на такава. Тук става въпрос за описване на неща и връзките между тях. То, и всичко това е в един граф. Да. Тук е всъщност разковничето или интересното в това, което правите, и това, което е различно от общата представа за това какво ние разбираме под наука за данните или data science. Струва ми се, че в широката общественост ние го свързваме предимно с цифри, с някакви по-рудиментарни инструменти от типа на Excel. А тук говорим за семантика, което е много да. Различно. Можем ли да поговорим малко за семантика? Семантика, ако си го преведем буквално, това е смисъл. Тоест ние слагаме нещата, нещото, концепцията, Хикс, концепцията компютър, я слагаме в контекст. Тя може да има различен смисъл и различен интерес към нея може да бъде проявен, в зависимост от това в какъв контекст я гледат. Това е интересното, че зависи от контекста. Цялата друга спомената до сега legacy системи за управление на данни, те са свързани първо, разбира се, с числа, но данните навсякъде могат да са не числа, а стрингове, т.е. те могат да бъдат поредица от символи. Може обаче да има съчетание между двете и така нататък. Но тук по-интересното е, че една концепция се слага в контекста. Този контекст се определя от онтологията, от една абстракция, която на база на физическото и представяне във вид на граф и на база на това, че описанието на смисъла на данните и самите данни са в един и същи формат, на едно и също място, буквално казано. За разлика от, пак ще кажа, другите бази, където структурата на данните е описана с различен формат, каква точно таблица имаме, колко таблици, какви полета, как ги наименуваме тези полета, и данните след това са нещо различно. Тук всичко е на едно. И много лесно се променя и се надгражда такъв knowledge graph. Това е най-интересното. Другото, което такава технология позволява лесно да се случва, е да се комбинира знанието или данните, които са вътре в организацията, така наречените частни или proprietary, или както да ги наречем данни, с това, което света извън нас знае вече и по някакъв начин е систематизирал. Например, Уикипедия. Знаете колко много знания има там. Ние използваме Уикипедия, за да обогатим знанието на дадената корпорация или компания, която иска да работи, да речем, с нейни документи. Ма какво правим с тези документи? Ние четем ги машинно, извличаме от тях информация,
и я навръзваме с това, което света вече знае. Разбирате ли колко става интересно? Изведнъж се експлорва знанието за дадена концепция, така да го кажем образно, изведнъж почвате да знаете повече за това нещо, просто защото някой друг вече го знае. Особено е приложимо това в Life Science и Healthcare. Вие вече, мисля, имаше такава сесия по-конкретна, как там формализирани дейта сети се използват, за да се подпомогне взимането на важни решения. Да. Изследване, търсене на нови лекарства и така нататък. Така, ние не генерираме знание персе, да, разбира се, но на база на връзките, които правим вътре в вече съществуващите факти, могат да се правят изводи. Тоест, нашата база, аз я наричам и така мислещата база, още не сме я направили да говори, и това е, скоро ще стане, но тя мисли нашата база, защото тя прави изводи на база на формална логика, на база на правила на този етап. Сега, новия етап, в който се опитваме да кажем, вече не само на база на правила да правим изводи, а на база на статистика, това е скучното име на Machine Learning и Artificial Intelligence процесите. Тоест, на база на това да обучим някакви алгоритми с данните, които имаме, да правим изводи. Да. А вече имаме опити в тая посока, имаме цял отдел, който се занимава с така наречените research задачки, изследваме алгоритми и този мозък, за да може да... Той има начини, по които той може да мисли, пак казах, те са два, едните по правила, алгоритми, другия е на база на статистика, интуицията на човека. Паралела е интуицията на човека. Да. Вие сте живял, знал, пипал разни цветя, работи и може интуитивно сетете, че онова цвете буде. Това е то. И наша технология това може да го прави с една или друга успешност. Съвсем скоро, вчера, онзи ден, тук колегите дойдоха да се похвалят с много добри резултати, когато претренираха един такъв модел за класифициране на книги. Има една голяма компания, IT се нарича, английска, която се занимава с това да издава научна литература, да я предлага във всякакви варианти също така на обществото. И те се занимават много с това, знаете, да от метаданните, които знаят за техните книги, да правят, да ги класифицират, за да може лесно да се намират, да се препоръчва контент и така нататък. Алгоритма го претренираха и постигнаха много по-добри резултати, отколкото преди това, само заради факта, че са дошли нов контент, ново съдържание, на база на което се е тренирал този алгоритъм. Разбира се, там си има... Знание трябва да има човек, не става просто така, но ние се опитваме да направим средствата така, че хора, които не разбират от математиката точно толкова, колкото се налага, и от алгоритма сам по себе си, не го познават, но да могат на база на техния опит и знание да могат да го движат този процес, да си тренират алгоритмите самостоятелно, да подават съдържание, да го обработват след това. Това са част от нещата. Може би като резултат едно от по-интересните неща е, че действително този алгоритъм, освен че по някакъв начин визуализира данните по един нов и много по-разбираем начин, всъщност си позволява, нали, може би не знам колко уместно да използвам тази дума, но си позволява директно да предлага и решения, което в случая е новото. Къде тук е всъщност човека? Доколко един такъв алгоритъм може да бъде unleashнат, така да се каже? Имаме ли кейс-стадита, които доказват, че всъщност това води до по-добри обективни резултати, не само от гледна точка на това, че нещата се случват по-бързо и се обработват по-големи обеми данни, но и решенията са по-добри? Тук човечеството се дели на две, както винаги. Има хора, които вярват, че това е възможно, има хора, които казват, не, това не е възможно. Не е възможно машината, цялата система да измисли нещо, което да не може човека да го измисли. Буквално го казвам в най-грубия смисъл. И аз съм от тези, които смятам, че машината може да измисли по-добри неща. И ще ви кажа защо. Просто заради ограничения капацитет на човешкия мозък. И сега, ние за сега все още се блъскаме с ограничен капацитет и на изчислителната мощност. Това не можем да го скрием, защото когато станат страшно много данните, неща стават толкова бавни, че те се обезмислят.
Но все пак, и все пак, аз вярвам в решенията, които могат да произлязат от един добре настроен алгоритъм. В крайна сметка сме много далече от времето, когато машината ще вземе решение вместо човека. В крайна сметка машината подпомага взимането на решение. Това е ултимативно така. Но има неща, където това не е задължително. И, например, говорим с човек, който се занимава с инвестиции. Той трябва, грубо, много грубо описвам кейс, трябва от хиляди компании да избере 2-3, в които евентуално да инвестира. И разговор с него, цитирам, ако вие от тези хиляди ми дадете списък от 15, аз не искам една, не искам да ми кажете инвестирай в тази, но ми дадете 15, които най-добре се приближават до идеята за успешна инвестиция, както и да се дефинира тя, това е друга тема, това е супер стойност за мен. Разбирате ли? Ето това е мястото, към което ние трябва да се стремим. Да подпомагаме вземането на решение. Далеч сме от момента, в който компютъра ще реши. Тъй като един алгоритъм е точно толкова добър, колкото са добри данните, с които той в крайна сметка работи. Този въпрос с байасите или на българския склонностите, да, които се откриват в големи масиви данни, да говорим в публичната информация, в интернет. Точно така. До каква степен те реално се явяват проблем? Ами биха се явили проблем. Биха, разбира се. Аз може да се контролира. Да. Това е едно нещо, но това е по-малко интересното. По-интересното е, че това, че ти можеш да го насочиш в конкретни решения, дава пък предимство, ако искаш да обхванеш някакъв тесен домейн, който води до специфичност. Защото колкото по-тесен е домейна, върху който работиш генерално, търсейки изводи, толкова по-прецизно можеш да решиш задачката. Колкото си по-дженерал, толкова повече правиш компромиси с прецизността, точността и така нататък. Разбира се. Това са фундаментални истини. Това, което аз исках да кажа и може би трябва по някакъв начин да го кажем, че хубавото е, че тази компания се развива в нашата среда, тук е българска среда, ние сме. Много е интересен и този феномен, как едни много умни хора, които спокойно могат да бъдат навсякъде по света, са избрали да останат тук. Това мен много ме вдъхновява и по лични съображения. Аз имам две момчета, които са по света. Да. За съжаление, те са в област, която не им дава възможност да творят в пълната си скала в България. Докато нашата индустрия дава тази възможност. Просто това е важно. Това някак си трябва да стигне до аудиторията. Занимавайте се с тези неща. Занимайте се с математика. Учете я. Тя е красива наука. И много, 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 много ще бъде полезно в бъдещето. И да идва тук, за да правим разни хубави алгоритми.